Стоян Папазов. Бащата това, ми? Това е дял Стоян Папазов, дядо на баща ми. Да. Има трима сина и една дъщеря. Между другото, тук прилича на Тодор като лъв. Да. Или обратното. Вярно. Да, защото неговата баба на Тошо е дъщеря на този Стоян. Ага. Да. Има е трима сина. Да. Единия е бил военен, завършил военно и в Варненския гарнизон е служил, при което Балканската война е загинал. Тук, ето снимка, тук с неговите неговия началник и още някакви там, чакай така да сложа, да. В село. Значи това е дядото Стоян. Да. Ох, да. Да. Това е началника. Ето тук прав трябва да е този сина му, Георги. Георги мисля, че се е казвал. И тези тук пак са от неговата полко било там. Не знам да. Как, нали. Да. Но това тази снимка трябва да е преди Балканската, значи е 10-12 година. Да. Или. Mm-hmm. Е завършил и икономически нещо и отива в Пловдив, там работи в банка. Ето, имам още една, но ние не мога да я намера. Да. Така, може да снимаш лозата, но едва ли ще се прочете. Да. От новата година изпращам нашите поздрави. На снимката е управителният съвет на банката и чиновниците и целувам ти ръка. Веска Илия се е казва от другия брат и това е 30-та година да. Снимката. Mm-hmm. Да намеря, не мога разбира. Само и тия, може би, той казва, пише, нали, станах най-младия член на управителния съвет на банката. Mm-hmm. Не знам кой е, може би, този. Това може би е брат на този на дядо. Този е брат на дядо ми, да. Mm-hmm. Единия военен, другия е този Илия. Mm-hmm. Да. И третата е бабата на Каталуев, ама там няма, може да е някоя от сватбите. За нея нямам да. Почти не се вижда. Почти не се вижда. Но кой е там? Вижда се, виж. Кой е там? Това са майката и бащата на бабата, на баба ми Васила, на майката на баща ми. Ага, нейните родители. Той заминава. Прабабата и прадядото ти. Да. Той а пък тук малкото дете, това е баба Васила, ама тя снимката вече много се... Да. Само и ни кърченца се виждат. Да. Защото от Радуловите, мисля. Да. Така. И нейния баща заминал за Америка. Mm-hmm. Бил е беден, продал там каква нива имал. Отишъл в Америка. Оттам, това да ти кажа, 12-15 година. Там, до 13-та, до Титаник. Mm-hmm. И отишъл, не станал богат, умрял. Но имаше изпращане явно, защото баба ми имаше един лавец, сега ми го подари, пък аз го потурчих. Вече като студентка ходих да питам в едно златарско дали е златен. Тя ми каза много мед, но с много силна златна баня. Uh-huh. И с едно сърце е такова, пак, като имаше сребро по него и заварено. Нинчица. Какво имаш и вътре? Руса коса. Руса кадричка от детска коса. Да, той ще е. Баща е. Да. Не знам. Да. И така, защото сърце някаква снимка, но тя вече се разпадаше. Да. Толкова години бяха. Минали това 78-9, да, някъде там. Да. Нали, тази снимка на бабата и тя се я пазила. Майка и после се оженва, отива в Сребърна се жени, там нямаме, има ли деца, нямам, баща ми никога не е потърсил дали има братовчеди или нещо. Бабата остава да я отгледат нити зиловители, така съм чувала. Да, да. И после се жени за дядо ми Петър. Тук сега... Тук да минем на снимки на тези
на сватбите. Да. Защото... чакай сега. Ето е бабата. Тук преметната с някаква... Това баба ти Васила ли? Да. Преметната с някаква... Да, тя по майчина. Сигурно. По-майчина. А дядото държи табла с сигурно червената ракия. Ага. Не знам каква е била... Да, да, традицията. Не са кръстникове, мисля. Но тази... Ето, тази снимка същата, която ти публикува от семейство Калчери. И виж тук всички сватби, как булките им са с... не са като нашите. Да, такова. Да, той е имало друга традиция. Тя се... Да, не ето се е третата сватба. О, колко е интересно. Тук кой, кой се жени тук, дали виждаш? Нищо не виждам. Да ти кажа, много гледах. Няма право, кой да разкажеш. Три дена гледам и не ги познавам. Трябва да ги занесем даже... на моята майка. Да. Тук е баба отзади, ми. Пиша ли нещо? Тук е баба ми, я виждам. Това е твоята баба Васила. Да, явно, че още децата и не са починали, защото е със светло облечена. Да. Тя имала 9 деца, 8 умряли, само баща ми останал. И ето тук, виждаш ли? Ето. Да, колко много дечица. Да, тя раждала едно близнаци, 5 раждания, 9 деца и всички ти и ги е погребала. И то не в бебешка възраст, ами на 5, на... Напомня. Да, даже има една снимка с... Трудно е било на жената. Ти представяш ли сега, татко е бил втория, който значи, че той всички тия... погребения, ги е видял. Живял. Да, е живял. Да. Ето тук пише Гина Петрова Папазова на 4 години. Но коя година пишеше ли? Да, 34-та. Значи родена 30-та, баща ми е 31-та. Това е баба ти? Васила. Да. Но тя е с черно, като... А кой е детето там? Гина. Коя е Гина? На една от снимките, може би, казахме за деца, ама не знам дали искаш да ги снимаш. Искам, разбира се, това много ме интересува. За първи път виждам даже детско погребение в село Попена. Виж как са му направили съндъчето, като кукличка е това дете, виж. Да, да. Ето, а дали е същото това, не знам. Ето ги тук. Просто тази снимка е много такава. За първи път виждам, много е хубаво, че са запазили такава снимка. Ми тя си ги държи. Са смятали, че като те снима фотографа, ти взема душата, снимката ти взема душата. И те са избягвали да се снимат, са преживели, са снимали само умрели. Да, и аз съм забелязала, че само на погребение снимки. И за това... Откъде го знаеш това нещо? Бях чела, малко ли се е такова мровя. Но... Баща ти мислиш с шапчетата, може би да. Да. Друг кой познаваш? Да, този човек наистина тук прилича на каталог. Дядо. Да, той тук много е прилича дядото, на каталог. Тук е дядото, който не знам коя година умрял, като този. Тук трябва да е моя дядо. Това да е прадядото. Останалите не знам. Виж тук бабата, тя е много тъмна, ма как се хванала така за кучечето. Да, да. И детска градина на село Попина. Колко много деца. Коя ли година е това нещо? Господ знае. Няма такова Васила Папазова. Той значи, че бабата е някъде тук, но аз не знам. Става тук на татко баща, но основава кооперацията. Ага. И тия тук са седнали, това е съвета, там какво, на кооперацията. Ага. Коя година е това? Няма брата на този брат, който е в Пловдив. Ето тази второто момиче. Те вече в Пловдив. Но те са градски, да, градски деца, и да. Някъде са на излет с други деца. Тази татко се казваше Кака Лила, Кака Лила. Но наследниците и се казваше, че приличам на Кака Лила, ама по-скоро на Тодор Кошелиев, дъщерята прилича на него. Кавалер Иванчо. Кой е кавалер Иванчо? Не знам. Но снимката е голям сладур. А кой е девойчето? Не знам. И кой е Иванчо? Не знам. Прилича на дядо ми като млад. Иван, на майка баща и
така, Силистра или завършил, не знам. Значи тази е 40 и щом са само двамата, бащата умира 48-ма. И това са майка и син, така? Това трябва да са 48-ма, да. Това е баща ми и това е майка му. Ага. Баба... Баба Васила. Ето ги тук пак, даже това е по-хубава. Да, тази кажа, по-добре. Да. Те се направят двамата. Единия си носи и другия, защото татко заминава за Пловдив. Като докато е бил жив баща му, той отива първа година гимназия, тогава от 7 клас са заминавали. Отива в Силистра, обаче баща му умира. И този брат, дъщерята, тази кака Лила, която е братовчетка всъщност от Пловдив, тя е по-голяма от татко и го вече била женена, мъжа и е бил там някаква клечка в Пловдив. Да. Втори секретар на партията после става в Пловдив. И те го изтеглят там. Татко отива в интернат на децата на убийците, партизани и нелегални. Той познаваше всички по телевизията, дето излизаха да говорят. Вече 80-те години разни художници, писатели. Аз този бях в... така. И, значи, тук... С Гадулка някой? Гадулката е съседа. Трябва да е прилича на Диан. Ама това е чичо му, защото татко беше много близки, са пораснали заедно с Любен Машанков. Ага. Любен Машанков, мислиш, че е това? Да. Виж, те са на една възраст. Иван е по-малък. Да. Мерси. А пък този и татко много, много се имаха с този. Да, прилича на Диан. Нали? Много прилича на Диан. Сега погледна. А тази снимка? Така. Сега вече минаваме на другите. Това са предците. Да. Предците, нали? Да. Прадядовци, прабаби и такива. Тук вече татко и майка. А, като млади. Да. 57 година. Много са хубави. 57 година. Много хубава снимка. Татко след като отивам, но тук вече от, за неговия живот, това ми беше по-интересно. Много като... са ти интересни тези снимки. Много хубаво запазване. Това, но за сватбите искам да знам къде... Баба Сила, тя вече черно. А тук това е... това е военния, който умира на Балканската война. Даже... Пък това е татко, като... чакай да ви да дали е... татко, но тези старите снимки, това е същия този човек. Кой? Е, брата на баща ми, който е бил военен и загинал. Ага. Разбираш ли? Да. Тази са към него. Значи това... А човека, който... няма нищо. Няма нищо. Откъде? Просто, нали, връзвам нещата. Да. Да ги има баба ми, тя няма да е някой. А пък кокардите не са с петолъчка, а от царската армия са. Не са, ето, татко после, нали, той военна академия на там, но то с петолъчката е такава. Да. Значи това по царско време. Мерси. Ето го тук пак, ама тук много слаб, пък тук някак ми се вижда, би трябвало да е този или на този. То е много трудно. Не знам. Трудно е да се каже. Ето, за този по-скоро ми прилича. Много е трудно да кажеш. При всичките години поддържаме приятелски отношения. А това е братовчетка ми. И това са майка ти, баща ти и този човек тук, казваш, приятели от годеч. Да. Заедно са били в Съюз. Да. Леля Руза почина преди една година преди майка. Преди 4 години на 95 години. Ева и снимката. Учителките на бригада. Да, излизаме да Сарова, работим. Ние Сарова пък, виждам, да. Сарова, това е Йорданка Маркова, ти и въобще даже не си я запомнила. Тази, това е тази тук Гайдарова. Ага. Иванка Гайдарова, да.
Много са аристократки, да. Ядат. Мечков баща му, Марин Мечков, Люба Мечкова, майка му, а това е брат му Калин в Русе. Ага. От Русе. Мерси, мерси. Грохнали. И слънцето пече. Сдигнати ръце. Това е гимназията, майка. Гимназията в Силистра, да, ето, ето. Да, да, видяхме. Сигурно. В Попина. Я дай, ти снимай, пък после ще я видя. Я да видим. Ох, че хубаво, този е Братоев, тази е Славова, този е Илия Равалиев, от учителите. Толкова учениците ги познава. Ето го Папазов, тук Данчо Папазов, на Мариана Папазова. Ага, баща е. Да, баща е. А пък тук децата, виж как са облечени с руски. Тази знаеш ли на кого? На Тодорка, телефонистката, дъщеря и Виолета. Mm-hmm. Те са 55 набор, примерно. Всяко ги, те може и да ги познаят тук таме. Много са. Хубаво. Мама, да. Това съм, ти не ги казвай, те си ги познават. Той Пенчо е там, бил там. Майка му и баща му. Това са Новаковите. Тя още жива, бабци Дана ли беше? Данка ли беше? Сарова, на Юлка Пецова, майка. Uh-huh. И тези. Той, Данчо, на Пен. Да мога аз тук се гледам, пък... Тук... А пък другите, те са все от звеното, все хора от село, всички ги знаят, mm-hmm. ги познават. На една калищи цимент, да. И тези снимки са били публикувани в вестник Правда. И майка каза, после колко много писма получихме. Mm-hmm. Като свършили, като решили да си тръгват, майка каза, татко ти отиде в Москва, уж да с тия двамата, нали пак от групата, да си купи, да напазарувал нещо. Ага, пионерски ръководител. Да, ето го тук, виждаш? Да, по-големичкия. Не, дядо ми, майка, майка, да. На 15 години или колко е? На 17. Mm-hmm. Дядо ми, баба ми, неговата майка, неговата майка. Ти коя? Тук трябва да е Леля Дока и това е на Войчо, жена му с братовчетка ми Румяна, родена 52-а година. Значи тази снимка е 53-та година. Е, коя е къщата? Надявам ми къщата. Ето сега Дамян живее, ако знаеш. Mm-hmm. Е от Попина и се казва, беше приятел, била е приятелка, най-близката приятелка на майка и се казваше Митинцето. А това е на баща ти? На кой брат е казва това? На майка ти брат? Това на майка брат. Mm-hmm. Това съм аз, това е Снежана Сарова, мисля. Това е Невяна Шкодрова. И това... Не помня. Сестра и Милка. Сето така ли се казва? Мисля, да. Хубавица. Не знам дали няма. Сме кой ще ги познае, майка ти и другите не можем да ги... Не знам. Не.